Нежният тайнен. Е, там започва рамото, после тръгва така надолу. Красота. Сценарий за моето погребение. Събрах ви, приятели мои, за да ме запомните с добро. Живях с кеф. Майтапих се, пиех. Той се усмихва. Като не може надолу, дигаме нагоре. И никакви сълзи. Тези са на мама. Айде, да смей се са, а? Смей се! Ще ми помоля да пуснете касета номер 2. Каквойто и чудо тука, каквойто и бе! Скарна гърмен бърки! Мязаме на вяз. Гермелота с гермелота! Тя знае всичко за тебе и всичко за мене. Ама аз всъщност помогнах. Беше малко скучно. Шах и мат! Бог да го прости, братето. Бог да го прости.